За мен е изключителна радост и удоволствие да ви приветствам с добре дошли в старопрестолния град Велико Търново. Да ви приветствам във връзка с откриването на 9-то международно изложение „Културен туризъм“. В дните от 19 до 21 април Велико Търново за 9-ти път бе домакин на международното туристическо изложение „Културен туризъм“. В изложбени зали Рафаел Михайлов възможностите за туризъм, както и интересни посоки, показаха множество изложители, сред които особено впечатление ни направи община Враца, която поднесе истински спектакъл с реконструкцията на древен ритуал. Община Хасково с чудесно подреден щанд и отзивчив професионализъм на изложителите. Община Бургас, която бе избрала да се презентира с щанд, напомнящ на утринно матине пред морското казино на града, сред крясъка на чайките и шума на вълните. Специални адмирации на малките общини Вършец, Малко Търново и Павликени, които във време на криза отделят от скромния си бюджет, за да участват в подобни форуми и които ни показаха толкова интересни и непопулярни туристически дестинации, че нямаме търпение да ги посетим. Не можем да не споделим с вас приятната си изненада от една прекрасна колекция, пристигнала от Правец, която ни разведе по света чрез подаръци от различни точки на земното кълбо на някогашния комунистически лидер Тодор Живков. Поискахме да разберем повече. Исторически музей Правец съществува вече 31 години. От близо 10 години към него функционира музеен комплекс, който е природната къща на Тодор Живков. Бившата сграда, в която Тодор Живков до 1989 година е посрещал делегации и се е срещал с високопоставени държавни личности, които са идвали на посещение в Правец, е превърната в експозиционна зала, в която се излагат колекцията подаръци, подарявани на Тодор Живков в качеството му на държавен глава. Все пак той стои начело на българската държава повече от 30-летия. Имате ли информация, кои са били любимите предмети на Тодор Живков? Не, за съжаление нямаме такава информация. Приятно си поговорихме и за Япония, Гърция, Индонезия, Аржентина, Румъния с техните представители, които ни показаха чудесни места и провокираха въображението ни. Дискусионни модули, заседания и презентации на различни общини и организации съпътстваха изложението. Дегустации на отбрани сортове вина внасяше глътка добро настроение. Различни ръкоделия напомняха не само, че не сме забравили традициите си, а че грижливо ги пазим, гордеем се с тях и желаем да ги покажем на света. Домакинът община Велико Търново тази година ни сюрпризира изключително приятно с ново 3D светлинно шоу, което ни държа в захлас дълго след като приключи. Гостите на тази годишното изложение имаха възможност да гледат туристически филми в кинозалата на община Велико Търново, благодарение на ежегодния 8-ми от тази година международен филмов фестивал на източния бряг на Европа, в който взеха участие около 30 филма. Журито направи своя труден избор, като селектира 12 филма от различни категории и в заключителния ден на пресконференция обяви своето решение, както и мотивите за избора си, но победителите трябваше да почакат още няколко часа, за да получат наградите си на официалната церемония по награждаването и закриването на 9-то международно изложение „Културен туризъм“. Лично министърът на икономиката, енергетиката и туризма Делян Добрев и заместник-министърът Иво Маринов присъстваха на официалното връчване на наградите в Интерхотел Велико Търново. Голямата награда на изложението за динамично развитие на дестинация на културния туризъм получи община Бургас. Призът бе присъден за утвърдена цялостна визия за урбанистично развитие, за създаването на единен туристически информационен портал на община Бургас и за цялостна политика за развитие на съвременни културни събития.
Кметът на Велико Търново Даниел Панов връчи награди за партньорство в представянето и популяризирането на културно-историческото наследство на община Смолян и община Чепеларе, на община Плевен и художествена галерия Илия Бешков и на Националният исторически музей и МОТО ПФОЕ. За съхраняване и популяризиране на традиционните български занаяти награда получи Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите. За оригинален експозиционен щанд бе отличена община Пловдив, а призът за нови идеи при представянето на туристическа дестинация получи община Враца. За представянето на музей на международно туристическо изложение „Културен туризъм“ бе награден Историческият музей в Правец. За успешно първо участие в борсата бяха отличени общините Павликени и Малко Търново. На официалното закриване на 9-то международно туристическо изложение „Културен туризъм“ бяха връчени и медалите на конкурса Вино Балканика 2012, организирано за втора поредна година от Съюза на енолозите в България. На финалната церемония се раздадоха и наградите от 8-то издание на Международния филмов фестивал на източния бряг на Европа. В категорията документален и научно-популярен филм наградата спечели София – историята на Европа. В категорията рекламен филм отличието бе спечелено от продукцията Стражата на Царевград Търнов. Наградата за най-добър рекламен клип получи Невероятната Индия. В категорията телевизионно предаване победител е Бургас. Една история със щастлив край. Отличието на феста за компонент бе присъдено на продукцията Хляб от Бога, богове от глина. Официалното закриване завърши с музикален и танцов спектакъл на здравици и добро настроение. Разбира се и обещания за бъдещи срещи във Велико Търново.